Здравейте, маняци! Ще направя един експеримент. Слагам два профила по 50 лева и пускам 100 бърнинга направо на 2 лева. Този път почвам от първия канал и да видим какво ще стане. Да, супер, обичам така като ми забива и като ми дава празни лаудове след това. Много ми е готино. Надяваме се на някакви чудеса да се случат, защото се набих много. И няма до края нещо да се случи. Няма големи печалби. Ако ни дигне и ние дигаме, и деца вика, един път се живее. Това грозди тези седмици не знам къде останаха, ама така, този канал явно се нададе време за този два. Кино. Нали също. Ясно. Няма камбана отпреди. Една печалба и това е. Толкова си можем. Да я пробвам ръчно да я натискам. Да, тя се спря. Да видим това 4 как ще е. Тън. И какво, това ли е? Наигра ли се тази игра? Няма до края да ги даде, нищо да се случи някакво чудо. Да бе брат, дай на втория на деня бе луд. Маля, тези динка щяха да гръмнат просто, не ми се мисли. Аре бе, само тук. Какво стана бе, умори се, даде малко тук са уморили бе.
Няма един силен символ. Да, само празните линии. Добре, ти колко е? Симселия. Тия седмици кога ще ги видим, не знам. Ай, стига с празна детелина, бе. Брат! Да, пак празна дава там. Върза един хубав символ, бе, човек. Тън-тън. Нищо не се случва, човек. Да, ясно, брат. Да, бе, човек. Стига, бе, две празни тънли само можеш, бе. Майка ти да еба. Откачам. Да, бе, луд. Няма грозди, няма нищо, майката си ебава. Ясно. Тъй, да видим сега и палмите. Какво ще кажете, те са измислени измамници. Няма да влизам този път коловър шанса, защото е пълен шит коловър шанса. Не, че другите са нещо по-хубаво, ама... Аре, измамници, покажете ми какво можете. Почваме от втори канал на 2 лева и от такова. Пак се надяваме на някакви чудеса. Аре, бе, брат, една печала и... Стига сте с празни, бе, луд. Майка му да еба, значи. Гледай. Браво, бе, ти колко е майка ти да еба в това еба. А те искам петици да правиш, човек, да се пръснеш от петици, ще ти еба майката. Играем смело, момчето е смело, от малък на дебел, цъл животки и риза, кяраджия всяко дело. Айде. Айде, палми, давайте на момчето. Да, стига, бе, луд! Как няма да ми дадеш отпред, бе, да те унищожава, бе? Да, бе, на втора една седмица няма ми дадеш, бе. Си луд, бе.
Добре бе, ама можеш да го затвориш някак си бе. Хиляда ли я търсим тук? Поне. Искам някакви седмичка да изригнеш. Просто искам да избухнеш. Като Осама Бин Ладен. Окей. Ще изчакам малко майка ми сега. Макар че майка ми е много по-важна от комара, де. Да, тън. Не ги затвори, луд. Как няма да ги затвориш, бе, психопате? Брат, защо не ги затвори, бе? Аз съм в шок, брат. Как няма да ги затвориш, бе, брат? Защо не ги затвори, бе? Стига с това тън, бе, майка ти да еба. Ти пак много мразя, тъй като тръгни. Сега не се умълчай, бе, брат. Да, бе, луд. Мале. Дай нищо красиво, бе, брат. Моля те, бе. Нещо да се разтрепери от целия ми напълно тук един екран без една-две, човек. Няма се сърдя без една-две. Няма проблем, аз съм скромен. Ама ари не съм мълчай, бе, див. Стига, бе. Тън и празна само. Какво ми даваш тук от тебе, бе, да теба? Дай ми нещо красиво, бе, луд. Не троичи с сливки, бе, брат. Гледай, бе, див. Как да те накарам да тръгнеш, бе, брат? Стига, бе, сега не ме изаждай, бе. Ари, отпуши се, бе, брат. Браво, ама можеш повече, бе. Да твори едно поне, бе. Знам, че можеш, давай. Направи някакво чудо тук. Твори ми един. Само един ми затвори тук някакви. 100-200 екси, да си ходя просто. Да си лягам, брат. Той грози, за кого го пазиш, бе, брат? Стига с по две различни скатерчета, бе, брат. Дай, миличка, измисли нещо. Добре, ама можеш повече, бе, на 5 ли сме, брат? 10x едва ми даваш, бе, луд. Дай, напри някакво чудо, бе, брат. Как да те играе на автоматик, безкрайни 10-20. Стига с празни, бе. Да, бе, брат, тройчета сливки ли имаш, бе, брат?
стига, бе. Дай ги тези седмици до края, бе, луд. Пак ме сваляш надолу. Спраскай ми някакъв екран, бе, див. Гледай как ма бъзика. Вярвам, че можеш нещо да направиш, бе. Той не е реално. Аре, бе, брат. Не можеш само празни да ми даваш, бе. Психопате. Нищо не ми даде, бе. Дай ми поне едно лимонче, бе. Затвори ми един път един екран в този шибания живот, бе. Дай ми нещо повече от 4-10 ексове, брат. Знам, че можеш тук. Не бъди скромна. Аре, бе, на жена не съм се молил толкова сколкото на тебе, бе. Аре, бе, защо ми звъниш 100 пъти, бе? Фърли ми нещо, бе, див. Да. Само толкова седмици ли имаш на сърце, бе? Да, бе, бахто и грозди мръсното, бе. Ах, те сливави, майка ви да е бай на вас. И тези дини, бе. Няма да ми затвориш нещо красиво, бе, да те еба. Аре, един екран не може да дочакаме, бе. Няма ли да дойде ред за хубавите екрани, бе? Добре, ама можеш повече от той, бе. Дай още една четвърта, бе. Хубаво тръгваш, ама дай някой чудо, бе. Тройка седмички ли, бе, брат ми? Къде е едината отпреде? Грозди ни си дава, бе. Колко много болка.
Как няма да ми дадеш седмица, бе, брат? Заслужаваш да ми се реваншираш сега. Аре, дай нещо, бе, да ти иба, майката да ти иба. Да, два скатера, тън. Пак само мълча да ти иба, майката. Тази игра няма ли тройна, бе, брат? Което спица, бе, майка ти да иба. Дай ми нищо хубаво, бе. Ай, стига тръгва с тези седмици, да не ми даваш нищо, бе. Пак ма дърпа надолу. Ай, стига тън, бе. Две празни ли, бе, луд. Те бима майката просто. Ясно.